Здравейте, скъпи приятели! Днес ще се запознаем накратко с курсовете на български език, които са част от модулите на обучителния център на Rotary International. Аз съм Маргарита Богданова, дистрикт гуверньор елект на Rotary България за 2024-2025 година. И така, влизането в обучителния център става естествено, като използвате вашият акаунт, вашият имейл и парола, с които сте вписани в Rotary International. Разбира се, ако през частта за влизане с вашия акаунт. Разбира се, ако вие не сте активизирали вашият акаунт, трябва първо да се регистрирате в горният десен ъгъл на уебсайтът на Rotary International. Влизането отнема обикновено известно време, така че бъдете търпеливи и когато достигнем до началната страница, ето аз вече съм там, най-лесният път, за да стигнем до обучителния център или така нареченият Learning Center, е през тази част на уебсайта, която включва Knowledge and Resources. И ето тук в долният край е мястото, където влизате в Learning Center. Отново изчакваме, тъй като уебсайтът е с над 1 милион потребители, ротарианци от целия свят. Постепенно обаче зарежда и вече виждаме всички групи курсове. Те, както виждате, са подредени. Имаме за клубно лидерство. Всъщност, тук е мястото, където можете да влезете по-късно и да разгледате всички обучителни файлове, но отбелязвам, че тук те са изцяло на английски език. Разбира се, има файлове свързани с обучението на дистриктни лидери, за професионално обучение, професионално развитие, за членството и така нататък. Публичният имидж също така са много интересни, фондация Rotary. Но това, което нас днес ни интересува, са курсовете на български език, както обещахме в началото. Затова влизаме в тази част на уебсайта и виждаме, разбира се, тук има много други езици, различни от английския. За целта ние от частта за филтър можем да си изберем език и ето виждате, вторият език е български. Отбележете колко са малко броят на езиците, които са различни от официалните езици на Rotary International и българският е един от тях. Сега вече сме в частта, това са само 8 за момента. Отварям една скоба, за да кажа, че се подготвят допълнителни курсове на български език, които вероятно в следващите седмици ще бъдат качени и ще имате също така достъп и до тях. Но днес ние ще разгледаме само и единствено този курс, който е свързан с подготовката на клубните президенти. Както виждате, курсът, ето тук долу всъщност е времетраенето, той ще ви отнеме около 15 минути, което, разбирате, е изключително малко време, т.е. той не е натоварващ курс с някакви дълги продължителни модули, в които да отделяте много време. Така че вие можете да си влезете в този курс. Това ще направим сега. И така. Сега, на предния слайд вие вероятно видяхте, че има едни числа 5, има едни звездички. Те се появяват тогава, когато вие сте преминали този курс и тъй като аз вече съм го преминала и това се е случило всъщност точно преди 1 година се е случило, независимо от това. Така, в тази лента при мен имаме 3 от 3 преминати курса. В вашия случай, ако не сте започнали все още обучението си по този курс, вие вероятно ще сте ето тук в началото на тази лента. И така, какво включва курсът? Можете да почнете от тук долу или от тази дясната част на вашият екран.
и като кликнем върху "Подготви се за клубен президент", излиза излиза частта, която в моя случай вече е долу, но се връщам тук в началото, където имаме урок, първи от 5 различни под, а, ам, подгрупи на тази, тема, свързана с клубното президентство. И първият урок е свързан с вашите, отговорности и вашата роля като президенти на вашите клубове. Вие ще се запознаете, разбира се, с текстовете. Те са изключително, лесно четими, разбираеми, дори и преводът на български език е преминал така с една сериозна редакция, за да има съвсем ясни послания към вас, обучаемите. Виждате, че отделните части на този модул са, да кажем, в този случай разделени с отделни подмодули, където със знака плюс можете да разгледате какво означава в случая да ръководите вашия клуб. Разбира се, няма да четем в големи детайли, но, например, тук, да кажем, имате напомняне за това, че част от вашите ангажименти са да планирате и ръководите месечните ви срещи, или пък нещо много важно, да вписвате бъдещите клубни офицери в MyRotary или моето Rotary, както звучи на български език, до 1 февруари, преди техният мандат, т.е. до 1 февруари тази година, настоящите клубни президенти и въобще и секретарят също така, които имат достъп до тази част от сайта на Rotary International, имат ангажимента да впишат бъдещите, т.е. вас като президент и елект, за да имате вие след 1 юли достъп до съответната част на уебсайта, нещо, което в момента се опитваме да решим за нашия дистрикт, малко с закъснение, тъй като има някои закъснели клубове. И така нататък, това са всички ваши, ето, например, тук се вижда, че вие трябва да присъствате на дистриктната конференция, за вас тя ще бъде през 2025 година и така нататък. Можете да се изчетете, да помислите, да комуникирате, да дискутирате с вашия борд, как точно ще изпълнявате вашите отговорности. По същият начин можете да влезете, примерно тук можем да затворим, за да не натоварваме, можете да влезете в частта, свързана с управление на клубните финанси и да видите заедно с вашият ковчежник какво имате да правите и така нататък. Всички останали части на този урок, на първи урок, постепенно можете да огледате. И в края на този първи урок има нещо като малък тест, където има различни текстове, свързани с вашите роли и респективно вие пък трябва да ги обвържете, например, дали това съответства на тази част и така нататък. Сега няма да ги обвързваме, след което можете да ги изпратите на кого? Системата всъщност автоматично може да направи проверка на коректността на вашите отговори и да ви каже: да, вие сте попълнили съвсем правилно този тест, или не, напротив, вие имате, да кажем, 2 или 3 грешки и да се върнете, за да си коригирате вашите пропуски. След което може да преминете към следващата роля, т.е. следващата част на обучителния модул, която е така наречения втори урок, и това е подготовката за ролята ви. И тук имате подсказки какво трябва да направите: да се срещнете с вашият президент, настоящ клубен, и ето в задната страна на картите вие може да прочетете едни малки текстове, които са препращащи, изясняващи. Например, тук ви се подсказва да се обучавате, да отидете на ПЕЦ, т.е. на следващият семинар през април месец, или да посетите през ноември месец, ще бъде дистриктната асамблея за обучение и така нататък, да подготвите вашите клубни офицери и по този начин ви се дава възможност да помислите, да се подготвите за вашата роля. Следващата част е свързана с това как да планирате вашата година, нещо върху което ще обърнем внимание. Виждате, че в текста има
различни линкове, в случая е ръководството за стратегическо планиране. За него ще говорим по-подробно по време на ПЕЦ. И по същия начин имате връзка и с целите на плана за действие на Ротари. Това е така нареченият Action план, чието приоритети са ето дадени тук в тази част. Да увеличим въздействието, да разширим обхвата, ангажираността и да увеличим също така способността си да се адаптираме. Това са едни приоритети, които са актуални и продължават да са актуални за Rotary International, така че ние ще говорим за тях допълнително, респективно и да определите вашите годишни цели в Rotary Club Централ, за което има инструкция, т.е. обучителен модул в модулите, които в началото показахме. Също така, тук може да се запознаете и с една интересна част, която е свързана с почетната грамота, която бихте могли да получите, ако изпълните всички ваши заложени цели. Моля, прочетете и тази част, тъй като тя е важна за успеваемостта ви. Отделни стъпки са посочени. Ето тук имаме втора, трета, четвърта и ето текстът, който е свързан с ротарианската грамота в My Rotary. Следващата част преминаваме съвсем набързо, тъй като ние нямаме намерение в момента да разглеждаме много подробно. Просто искаме да минем през курса набързо. Тази част е свързана с изграждането на вашите комитети, които трябва да изградите в Ротари клубовете. Това са Комисията по администрация, членство, публичен имидж, Фондация Ротари и за проекти. И може, разбира се, да си направите и допълнителни комисии. Тук има и някои интересни препратки, да кажем, как точно се случва изборът на клубни офицери, т.е. какъв е най-добрият подход, който да приложите, за да намерите точните хора на съответните места. И запълването на клубните роли. По същия начин имаме интересни интерактивни части. Ето това е, например, Карлос. Той е президент на някой си клуб и можете да се запознаете с това какво Карлос прави, за да работи съвестно, отговорно като клубен президент. Стратегията за лидерство е в тази част и на финала имате вече някои препратки към това какво можете да направите от тук нататък. Така, с което, забележете, ние трябва да изберем един знак Хикс. Ето го знакът Хикс, тук в горния десен ъгъл на вашият екран, който като кликнем ще се върнем, къде ще се върнем? На частта с останалите модули, подмодули на този обучителен курс. Например, примерна структура на клубните комисии, но този файл не е като предходния. Тук всъщност можете да даунлоуднете. Аз няма да го направя, но вие можете да си погледнете каква структура може да си изберете за вашите клубни комисии и да решите дали във вашите клубове ще бъде такава или различна. И накрая, също така, всъщност това е 3 от 3, ето затова имам тук 3 от 3, за да преминете през всички тези части на оценката. Хубаво е да дадете обратна връзка. В случая тя е само на английски език, но аз мисля, че всички въпроси са много елементарни. Може да използвате всякакви средства за превод, за да получите така имате включително и от 0 до 10 даже някои оценки или места за свободни текстове, ако искате да предложите нещо. И накрая почти завършва с това какви сте вие, ротарианци, ротарактори и така нататък. И с което вече вие сте попълнили всички 3 части и вече можете да си даунлоуднете вашия сертификат. Ето аз ще го направя. В случая той е моето име на английски с латиница изписано, тъй като така сме вписани в сайта на Rotary International, но пък сертификатът ми е на български език. Имаме и датата. Точно този сертификат вие трябва да си, както казах, да си свалите в такъв файл, PDF-ски файл, ако не се лъжа беше, и да го изпратите. Имате указание в поканата на кого да бъде изпратен този сертификат, за да се уверим, че вие наистина сте се подготвили. Това е кратката версия, така да се каже. По същият начин, ето тук в горната част, вие може да се върнете към вашите курсове. В вашият
план за обучение, тъй като ние не сме формулирали такъв план за обучение. Ако искате да отидете отново на курсовете на български език, припомням какъв беше редът. Отивате на филтър, избирате language, т.е. език, след което отивате на български език, за да стигнете до частта, в която са показани настоящите курсове на български език. Съветвам ви настоятелно да преминете всички останали курсове на български език, за да имате по-широка представа от това какво Rotary International изисква от клубните офицери и да имате, разбира се, съответната компетентност, за да може да ръководите вашият клуб. По време на обучението вие ще имате възможност за допълнителни въпроси, но за сега с това приключва много краткият обучителен демонстрационен файл за това как можете да се подготвите чрез модулите на български език в сайта на Rotary International. Благодаря на всички. Желая ви успех!